You know what we we probably should have a different like a different stat because me and you were speaking like amongst top 20 teams and right now oxygen is just showing us that t side is where he feels in his own waters i mean look at what the guy's doing lovely triple spray down without any real issue whatsoever oxygen go for the ace as right now and stay are really struggling to breed they are lacking it while OG are going to be lapping it up. You can see the smiles on their face now. The mood has changed completely. Здравейте всички и добре дошли в канала на eSports Bulgaria. Аз съм Тодор Борисов, както виждате се завръщаме с втори епизод от така да се каже новата ни поредица в интервюта на Четири очи Разбира се една идея по-кратки от епизодите на Headshot и на Gamers Time но пък също толкова интересни. Този път а, имам удоволствието мой гост да е Оксичен, който ни беше на гости с Марто в Headshot, но това беше преди вече година и половина. Още беше с екипа на скейт, така че има много неща, които се променили и трябва да ги научим. Първо, Окси, здравей, как си? Здрасти, Тед, и здрасти на всички, които гледат. Супер съм. Се радвам, че ме покани тук. Uh, а, и, аз, много се радвам, че прие. Малко е малко така странно идва точно в плеер брейка да си говорим с теб и да има какво да си кажем. А, uh, но разбира се, за тези от нашите зрители, които не знаят, ти те първа, както ти така и Шайк, между другото, който ни беше един от последните гости в Headshot, те първа започнахте нов турнир. В, в периода, в който никой не играе, в периода, в който всички са почивка, вие започнахте с петия uh, сезон на WePlay Academy League. А, uh, Кажи ми като цяло, как е в момента обстановката в отбора вече? А, играхте заедно, мисля, че вече 2 месеца горе-долу сте в този състав. Поиграхте заедно, изиграхте един сезон на WePlay Academy League. Сега вече, започвайки петия сезон, как е обстановката в отбора, как е атмосферата? Изобщо чувствате ли се добре в момента? Еми, общо взето, първият сезон, който го играхме, имахме преди него точно около 5-6 дена нещо такова да пракваме да се подготвим. Така че аз лично не го броя като лош резултат или нещо такова. Това беше да се опознаем mm. като хора в сервера. Обаче втория сезон имахме сега повече време да пракваме, чувстваме се добре. За момент сме 2 1 и така. Mm, исках да те попитам, влияе ли много това, че играете по време на плеер брейка? Защото в крайна сметка в, в професионалния Counter-Strike имаш буквално 2 месеца в годината, в които по принцип са ти отредени за почивка и през цялото останало време имаш пракове, имаш СС сезони, <сък> имаш турнири и така нататък. Как влияе на, на един отбор това да играе по време на плеер брейка? Частно на теб как ти влияе, защото ти като цяло си привикнал към тази структура на това да си почиваш в, в, в този период от годината ми, как влияе на отбора, според мен не влияе на отбора, ми това се е смисъл до човека. Да кажем, аз нямам никакъв проблем в момента да играя през това време, през mm -hmm. почивката, защото, както знаеш, след скейт бях сигурно 3 месеца в почивка. Mm -hmm. Обаче, примерно, някой друг може да му влияе, защото иска да е на море, на ляво, на дясно, да си почине общо за това, ако е играл цяла година. Лично на мен по никакъв начин не ми влияе, нищо не се променя за мен. Даже, в смисъл, не го мисля, че е плеер брейк или нещо такова. За мен си е редовният сезон в момента. Mm. Ами, като цяло ще се върнем, ще се върнем малко повече на NoG Academy отново след мъничко. Искам и сега да те върна малко по-назад във времето, защото миналият е път, когато ти ни гостуваше, още беше част от скейт. И си говорихме като цяло за момента от състояние в скейт. След това направихме едно писмено интервю с теб, но така и не сме имали шанса, как се казва, на 4 очи да си поговорим за това, което се случи. Какво стана като цяло с кейт? Каква беше причината а, да се стигне до това да бъдеш премахнат от състава? И като цяло как ти се отрази това нещо? Ами, рано или късно, като цяло винаги идва време <coughs> за смяна в един отбор, ние прекарахме доста дълго време заедно, мисля, mm -hmm. че ако не се лъжа към година и 2-3 месеца бях не бенчнат там. Mm -hmm. После бях един или два месеца бенчнат. Ама, рано или късно винаги има момент за смяна, към края вече нямаше разбирателство между някои хора в отбора, това повдигаше напрежение и съответно лоши резултати след на това и просто може да кажем, че това беше team decision, mm -hmm. така mm -hmm. да го наречем. Добре, а как ти се отрази като цяло след това периода на, на неактивност, защото как ти казах ти първо прекара два месеца на пейката, след това имаше и няколко месеца в които а, беше беше свободен агент, така да се каже. А, по някакъв начин разколебалите, те това, че не беше вече част от скейт. И какво, какво прави през тези няколко месеца като цяло? Имаше, може би, време малко да рефлектираш на това, което се е случило, да помислиш? Еми, не, не му е разколебал по никакъв начин. В смисъл, колко каза, два или три месеца бях на пейката. Два месеца, че да. бях на пейката, после още един свободен агент. М -м. Ами, през това време буквално за мен мина много бързо това време, защото си почивах, не играх толкова много CS, понеже в смисъл, имаше един период в скейт, който играхме по 2-3 best of 3 -та на ден в продължение mm -hmm. на седмици и к цяло по едно време беше много натоварена работата там. И общо взето някаква почивка си бях за тогава кратка. И това е, което се случи скейт а, uh -huh. uh, в периода, като цяло, тъй като преди да стигнем до OG Academy, имаше още един uh, така малък проект, в който ти играеше чат пат някакви <coughs> матчове в Hello TV. WinX опита се да играеш с българи. А, uh, имаш, ли, имаш ли ти голямо желание наистина да, да се опиташ да намериш още един български проект, с който да играеш? Или направо от, от момента, в който нещата с Кейт не се получиха, си знаеше, че по-скоро ще се огледаш за интернационални проекти? Ами, принципно след скейт аз ках да игра с българи. Това са Soldier Academy, между другото и сега ще ти разкажа. А, стана много бързо, в смисъл стана точно за един ден. Ама първо да почна от WinX. Mm -hmm. Аз винаги съм казал, че ме е много по-добре да игра с българи. Мисъл... И в Wings като цял имахме много добър състав. В смисъл... Бяхме аз, Девид, котката, Мартин и... Кой беше Петя? А... Ще излъжа, забравих кой беше Петя. Да обаче... не. Не. Добре. Не беше той. Както и да е. Обаче yeah. състава беше, смисъл, долу добър. Mm. А, обаче просто, когато нямаш организация, е много трудно хората да са сериозни. Много е трудно да, да си кажете така, че ще цъкате заедно, защото, примерно, някой получава оферта, предлагат му пари и веднага отива после си на 5 пети, после нещо става, после пак си търсите нов пети. Общо взето много е трудно без организация българския отбор в момента да се направи. Поне за мен. mm, -hmm. mm -hmm. Тогава стигаме между другото и до, до, момента, тъй като ти искаше да ми разкажеш точно как се случиха нещата с OG Academy. Аз преди това искам да те питам, докато, докато играеш с WinX, имаш ли оферти от други отбори, интернационални? Mm -hmm. Pff, не, нямаш. Имаше един или два, които дори не ги считам като отбори. Нещо от сорта на Onyx, някакви такива отбори. Mm -hmm. okay. а, добре, да ти кажа сега за OG. Общо взето а, не съм трябвал. смисъл, знам, че имаше трайл период там от 2-3 седмици или отколко не знам, дето mm -hmm. там се записваха хора, имаше лист с тралове. Аз не съм трябвал. Аз си писах още в началото много с колча. Мисъл, писахме ми си много, нали, предлагаше ми да хода там да играя, обаче аз тогава му бях отказал, защото играх с Swings. Тогава исках цялото би внимание да е насочено към българския отбор и му отказах и казах, че игра с българския отбор. Тогава с Swings, там с котката, с Дейвид. Обаче, играехме, играхме с Swings и ни взеха един от най-добрите играчи, Дейвид. Той отиде в Enterprise, както mm -hmm. знаеш. От тогава нямаме пети, това, нова, не знаем какво да правим. В смисъл, водихме разговори с някаква организация, ама тя въобще не беше сигурна какво ще става. Общо взето нямаше нищо сигурно там и нищо не стана както се видя. Mm -hmm. И вече към края вече към Wings, коучът пак ме пита втори път искам ли, че обявяват крайния став, дали искам, пак си говорихме с него. И общо взето си казах, добре смисъл ще отида и да видим какво ще стане. И реших ги да отида. Тоест, тоест, си успял си да скипнеш цялата тази част с траялите, за която ни разказваше Шайк последния път. М да, си аз бъл. не съм трябвал, аз влезнах последния или предпоследния ден точно. И той направо ми каза в състава си. Интересно ми е да те питам между другото, защото ако, ако, го погледнем от, отгоре, отгоре всъщност, OG Academy ти е, ти е втория, така да се каже, качествен както си трябва отбор, след скейт в кариерата. Да. Само, че обстоятелствата, при които влезеш в един отбор и в другия отбор са много, много различни. Първо, че скейт като цяло концепцията му е различна и не е отбор академия. Второ, че ти влизайки в скейт беше а, едно младо неопитно момче, което беше научило каквото е научило от играта от Spy Leader, но наистина нямаше някакъв особен опит в офишали и така нататък. След това с скейти игра топ 20 CS, успя да спечелиш някакво турнира, а, праква срещу най-добрите отбори в света, игра срещу някои от най-добрите отбори в света. Влизайки в OG Academy, ти вече не влизаш като този младок, ами по-скоро влизаш като човека с опита в сравнение с голяма част от твоите съотборници. Усещаш ли се ти по такъв начин и вярваш ли, че има... Чувстваш ли сякаш, че има повече тежест на твоите рамене, имайки повече опит от останалите да им помагаш? Естествено, да. Усещам, че е, един от много важните неща сама смисъл. Трябва това, което знам, да им го покажа на тях и като цяло да се работи на тези неща, които са правилни. Mm -hmm. А по какъв, по какъв начин? Има ли, има ли, как да ни дадеш малко повече специфика? По, по какъв начин точно се, се вижда твой опит и си личи твой опит и успяваш да помогнеш на съотборниците ти? Къде, има, къде имат нужда според теб да им помагаш, където ти си по-компетентен за момента? Mm -hmm. Според мен едно от най-важните неща са лейтър рундовете, понеже тогава са едни от най-важните решения, които трябва да се вземат. Mm. Също така психиката на хората, гледам да помагам на всеки, защото малко или много някои хора там не са играли, не са свикнали да играят в официални матчове mm -hmm. и за тях това е нещо ново. И така, гледам да помагам на всеки, с което мога и като цяло, общото цялата схема на игра. И това е Окей, едно, едно нещо, uh, което uh, също исках, исках, да те попитам, което ми е много интересно като съпоставка и смятам, че на нашите зрители ще е интересно. Каква е разликата в, в динамиката, играйки между отбори, които са а, uh, професионални отбори, нали, говорим вече състави, които искат да успеят и отбори, които са академии на тези състави. Има ли някаква разлика в, в, в а, самия процес като Ти чувстваш ли се различно от Сеса, който, например, играеше със скейт, знайки, че сега играеш в отбор, който е Академия, срещу само такива? Не, за мен няма никаква разлика в това нещо. В смисъл, просто, да кажем в нашия случай, едно от поважните неща е, че една идея следваме системата на първия отбор. Смисъл, mm -hmm. както играят те, по подобен начин играем и ние в момента. Смисъл, следваме им тяхната схема, там работим с колчовете и така нататък. Да може евентуално някой, ако трябва да ходи да им помага за нещо, да, смисъл, да му е по-лесно да свикне с PlayStation. Обаче, да, общо взето няма никаква разлика дали си в академия или в друг отбор. В смисъл, це са един и същ. А, много ми е интересно, между другото, да те попитам къде поставяш ти нивото на най-добрите отбори в Академи Лига, най-добрите академии, спрямо другите отбори. Да кажем състави като, като вас, като Мал Зенексти, като Fanatic Rising, като Big Academy. Смяташ ли, че нивото в Академи Лига е достатъчно високо, да кажем, да, а, да го сравним с а, някои от добрите отбори на Tier 2 сцената или на Tier 3 сцената? Ами, общо дето, смятам, да, че разликата не е толкова голяма. И в момента в смисъл CS е такъв, че абсолютно всеки може да бие всеки. В смисъл, тръгна ли ти играта, винаги може да биеш абсолютно всеки. А в WePlay между това е да... <съпължат> супер странно, защото абсолютно всеки може да бие всеки и всеки mm -hmm. може да загуби от всеки. Обаче да кажем бик или маус, ако играят също тия две отбор, това за мен е 50-50 през повечето време. Мхм. Mm -hmm. Няма някаква голяма разлика. Ясно. И ами, като последно, като последно нещо, което а, искам да те питам, разбира се ти каза, че атмосферата в момента в отбора е добра. А, интересно ми е обаче, тъй като в крайна сметка, а, това си говорихме и с Шайк, сега ще питам и те подобен въпрос. Вие двамата с Шайк не сте играли в интернационални отбори преди. Вие двамата сте играли само с българи и голяма част между другото от момчета, с които играете, също не са играли в, в много отбори, в които им се е налагал да комуникират на английски. Като цяло, колко беше трудна адаптацията и вече бидейки заедно няколко месеца, чувствате ли, че се е изгладила, може би, тази бариера, която е съществувала в началото? Ами, тя все още, се още е трудна комуникацията. В смисъл, това като цяло трябва малко повече време за мен. И да, малко е трудно. Примерно, за мен в началото беше много трудно да комуникирам на английски, защото всяка позиция има различно наименование. Не mm -hmm. като в БГ, както си ги знаем всичко е различно и примерно по средата на рунда казваш на това дозен, пък то не е дозен, никой не го знае така. И общо взето това с времето ще, ще се оправи, смисъл това е въпрос до хората да свикнат с неминуванията, смисъл това е въпрос до свикване и до адаптация. Mm -hmm. Това с времето ще се изчисти, ама в момента да, в момента е много по-различно от началото, комуникацията е по-добре, и ще става все по-добре с времето. Mm -hmm. Тоест да разбираме, че целите ви за този сезон на Академи Лига са по-високи от миналия. Смяташ ли, че имате това, което е нужно да спечелите целия турнир? Като цяло, какви са ви целите в момента като отбор? Абсолютно. Ами, по принцип целите са ни топ 2. Обаче, за мен може да го спечелим този турнир без никакви проблеми. А, понеже, както ти казах, това е лига, в която всеки може да бие всеки. Mm -hmm. Е, виждаш примерно Маусен XT пет пъти печелят турнира, вчера падат от 0-0 по mm. Това е турнир, в който Сики може да бие всеки. Без значение дали са Маус, Бик mm. и така нататък. Добре. Тогава ще имаме много високи очаквания и последно наистина този път нещо, което е, искам да те питам. То е малко по-философски въпрос, но ми е много интересно че как ще ми отговориш. Кажи. Okay. Каква е разликата между Oxygen преди една година и Oxygen сега? В сървъра, извън сървъра, начин на мислене, защото ти се случиха супер много неща. Миналото година по това време беше топ 20. Сега в момента си в PUBG Academy. Сигурно си не си предполагал, че си на това място, където си в момента. Всичко, което се случи през тази една година, по какъв начин те промени като играч, като човек? Ами... Как да ти го кажа? Мисля, че се тия неща, които се случиха в скейт, в момента просто... Как да ти го кажа? Гледам да приемам нещата по-професионално, отколкото лично и така нататък. Гледам просто какво се случва в ЦС да си остава в ЦС и да няма някакви лични проблеми с хората. Mm -hmm. Тоест може е може, така. може може да, да се гледа се каже, по професионално. Че... Да. Да, малко малко може да се каже, че е имало едно израстване. Да, със сигурност. Ами Окси, аз лично съм изключително доволен от от този разговор, който проведохме. Отново искам да ти благодаря. Разбира се, че приеда си мой гости. А, в зависимост от това какво се случва, разбира се, напред с кариерата ти, нямам търпение да те поканим и още един път, може би в друг епизод на Headshot. Аз също се радвам, че бях тук и със сигурност ще има още епизоди. И се радвам, за което. Ами пичове, надяваме се разбира се и на вас да ви е било приятно да а, чуете нашия разговор с Сокси, разбирате се? Не забравяйте, че докато върви в момента можете да гледате а, буквално абсолютно всеки ден, ако не през ден, мачовете, както неговите, така и на Шайк с отбора на OG Academy в WePlay Academy League. Ако, ако ви върже, може и да слушате и аз как го коментирам, даже трябваше да се плъгна. А, но а, разбира се, абонирайте се за канала на Esports България, както в YouTube, така и ни харесайте Facebook страницата. Ако го правите в YouTube, се абонирайте и с камбанка, за да ви излизат нотификации всеки път. И разбира се, очаквайте съвсем, съвсем скоро още епизоди на предаването Headshot, както и на Gamers Time, както и пък едни други много-много вълнуващи новини, за които все още не мога да ви издам абсолютно нищо. Аз бях Теодор Борисов, с мен беше Благой Димитров Оксиджен и ще се видим съвсем, съвсем скоро. Бъдете здрави!